Всички да се? Листвите да се потеси. Браво. Добре се справя. Много хубава скоча. Сега си видят, че му липсва един зъб. Липсва ли му? Да. Защо? Една зъб просто не му е пораснало. Така ли? Да. Те затова им бъркат в устите, за да проверят дали всички зъби са им пораснали. Това е част от оценката. Отзад как е? Всичко на Има две топки, да. Юса обаче... Виж красно. Да. Хайде да заложи го с наградка да ходи по-хубаво. Той ходи добре, бе. Много добре. Браво. Вижте. Браво. Добре се справи с случайно. Да. Ницо става за хендлер. Абсолютно. Добре, че сте решили той да го такова. Коляно. Това е недопустимо. Какво да снимам? Я колко дълго издържава в стойка. Айде снимай, че ме заболя ръката, честно казвам. Те и това оценяват колко добър е хендлера. Браво. Тя само жената е такава активна, то мъжа би само да гледа нищо. Но той преди. Да. Не, то възраст няма. Ще се само англичани, ако Жената е по-основна, тя по-известна. Не, аз така съм чудала. мъжа нищо. Абе, това, че са ги докарали тези съдии в България, някакво супер яко. Да се види, той направо да класа. мръдна. Браво. Браво, браво. Наистина жестоко. Ей, Толяна, искам да вземете купата, нали съм дошла все пак да възгледам. Не знам. Нали ти казах, английските съдии обичат по-рижи кучета. Стига сега, той просто такова толкова добре се представя, че... Хо-хо-хо. Това е абсолютно недопустимо. Какво, другите като не се спират? Те ще видят другите. Не, на по-малките може. Ма той не е малък, той е подрастващ. 7 месеца трябва да не прави такива мизери. В смисъл, това се тренира с коляно, като почне да скача, му вкарваш едно коляно. Аз никога не го усещам, кога ще ми скочи и никога не го ставам да глисна. А той, защото там отида